Чакай! Искаш ли да направиш една магия? Слушай ме внимателно. Не искам да мърдаш устните си, не искам да казваш и дума, но в главата си искам да кажеш думата щастие. Окей, не я казвай на глас, просто я кажи в главата си. Хайде, заедно да го кажем, в главите си. Да броим до 3. 1, 2, 3. Каза ли го? Ще ти дам още един шанс. Готов ли си? Кажи щастие, без да казваш нищо с устата си. Кажи го в главата си. Искам да кажеш щастие. 1, 2, 3. Направи го. Добре. Сега те питам. Кой го каза? Кой каза това? Защото ти каза нещо без да мърдаш устни. И откаченото във всичко това е не само, че го каза без да мърдаш устните си. Ти също го чу. Чу нещо без да има никакъв звук. Така че кой го каза? И кой го чу? Ти каза нещо без звук и чу нещо без да го чуваш. Ти си съзнанието между всичко това. Това е, което си ти.